Здравейте, дами и господа! Това е първият епизод на новата ми поредица. Така. Финал. Мултиплеер. Добре, започваме. Добре, до 46 ще е клипа. По-бързо да зарежда, че тук ще ми изтече времето. Миналата поредица махнахме поради технически проблеми. Намери ми света. Ето коне, факли ще ми трябват. Така. Коне. Така, коне ще избия този кон. Добре. Убих ли го? Не. Аре, много трудно с ръка се бият. Аре, искам да го убия. Да видя какво ще ми даде. XP. Вижте колко малко XP ми даде този кон. Сега отиваме в ковачницата, защото със сигурност това село има. Ето я, ковачницата. Да, трябваше да си спомня това. Ето. Аре, какво? Къде паднах аз? Ужас. Вижте колко пропасти има това село. Да. Защото тук е портала към края. За това има толкова много пропасти. Да, 2 диаманта, айрон кирка, айрон каска, 2 ябълки и златно седло. Да го взема и то 6. Сега какво ще да правя? Да събирам дърво. Или не, изчакайте, вижте какво ще направя. Ще изкопая на тия фермерчетата. Добре. Сега ще посея такива да пораснат отново. Да се взема... да, стъпках върху него. Скочих. Като скочиш върху него, то... То са чупи, де, нали? Имаме вече някои неща. 2. Сега дърво да съберем. И да, дърво. Аз на креатив съм отивал в края. Всъщност. На този свят тук има Ender Portal. Направо ти е готов, само трябва да сложиш очи. Ender Pearl. След 5 минути... Така... Защо бяга ония? Аз пряса, че като падне се наранява. Ще не мога да го ударя. Мога. И как скочи като го ударих? Сега. Ще взема още малко дърво от тук.
Взимам още дърво от... Ей, защо ми става така? Понякога ми става така, де. И така, сега копая си дърво. И що? Добре. Още да го изкопая това. Добре. Така, изкопахме си дърво. 14 дърво, да, това се е добре. Няма да правим крафтинг тейбъл, ще си вземем от къщите. Вижте, би трябвало да има от къщите. О, колко е високо това. Добре, значи вижте какво ще направя. Ето вижте сега. Идеално. Или пък не. Не. Ще направя стълбички. Ма после. Сега. Да влена в къщата. Мисля, тук да се живеем. Пръчки. Да. Сега да изкопая тук това дърт. На това място ще му сложа това. Ето вижте колко умно. Но как да скача е въпрос. И зомбитата не могат да се промъкват. И още 2 минути имаме от клипа. Може да се направим диамантен меч, но за какво ни е? То... Да, то... Няма смисъл. Сега да сложим тук да осветим. Защото изобщо няма тук тази къща. Ще си... Аз имам чест. Сложа ненужните неща в него. Например този дърт, тия семена, тази вълна, тези склечки, тези 2 диаманта, кирката, може би ще задържа. Така. И цялото дърво. Вижте какво ще направя сега. Ще го пусна на нормал. Така. Дайме на кладенец. Стинен кладенец. Добре. Що да не, това да е края на първия епизод. Само да... изчакам още малко, нали? Ще взема един кактус. Защо винаги отивам на там? Може би повече кактуси. Виж такъв съм. Искам да видя как селените. Да, тук от тия се получаваха пръчки. Ето пръчка. Ще взема още един кактус. Ето го и кладенец. Пръчки. И мисля това да е края на първия епизод. Искам да видя залез. Залез. Така.
Скърца. Да, мисля това да е края на първия епизод. Виждане, чао от мен и приятен ден. Искам да видим залеза. Ще е много интересно. Никога не съм го наблюдавал. Ето, така. Например. От високо не съм го наблюдавал залеза никога в Майнкрафт. Сега да изчакаме да залезе. Ще взема тия неща. Така, постоянно пречат. Сега да видим. Много е красив залез. И скоро излезе чудовище. Да. Да го изчакам. Много е красив, наистина. Браво. Браво. Много е красив. Но сега се тъмва. Изгря луната. Добре. Това мисля да е края на първия епизод. Довиждане, чао от мен и приятен ви ден. Довиждане. И това беше.